Ремонтните дейности на моста са започнали от началото на седмицата и се очаква да приключат в края на април. Изпълнител на обекта е фирмата, която има сключен договор с Агенция Пътна инфраструктура за поддръжка на пътната мрежа в региона за срок от 4 години. Обновяването на пътното съоръжение е било наложително, тъй като подобни дейности не са извършвани повече от 30 години, коментира инженер Весела Вълкова, представител на фирмата изпълнител. За 30 години не считам, че е правен ремонт основа на това съоръжение. Има много течове, те се виждат и по долното строение на моста, ригелите са с видима армировка, която също ще бъде санирана. С оглед едни добри, до постигане на добри технико-експлоатационни показатели. Съответно това съоръжение, което е над път 2.15, в момента предстои да бъде разкрита пътна почва, да бъдат извършени ремонтни дейности, нова хидроизолация, отводнителните съответно съоръжения по него, ремонт на тротоарни блокове. С оглед на това, в рамките на текущия месец ще бъдат изпълнени тези ремонтни дейности. Предстои да се доасфалтират тротоари, които не са завършени към днешна дата, и цялостно да се изпълни още един износващ пласт и съответно да се въведе и постоянна организация на движението чрез направена хоризонтална маркировка. След приключването на ремонта на надлеза ще бъде положен последен износващ слой асфалт на отсечката от автогарата до изхода на Враца в посока Монтана. Към месец декември обекта беше зазимен. Тоест това състояние, в което виждаме в момента обекта, не е финишния или износващия пласт на настилката. Предстои те първа обекта да бъде завършен. С оглед безопасност на движението, през зимния период бяха повдигнати всички шахти, капаци на шахти до ниво на съществуваща настилка. Очакванията са към средата на май, евентуално края на май, ремонтните дейности да бъдат приключени по обекта и той да бъде въведен в експлоатация. Очаква се цялостния ремонт на отсечката от път Е79 през града да приключи в средата на май.